Обръщам се с молба към Мариана Тодорова. Искам да своя жена и до последен дъжд ще бъда ней мъж. Много я моля да ми прости конфликта с колегите и всичко беше просто една борба заради нея. Борба, която много ми струваше и много ме беше сипала. Много я моля да изрично да е наясно, че каквото каже това ще направя. Ще бъда много покорен, каквото каже всичко ще направя. Само да е доволна от мене и да ме чувства като свой човек. Много си извинявам на майка и там за големите ябла, които си създадох. Обаче просто ми се налага така се държа. Считам, че Мариана е най-хубавата жена, Мариана Тодорова от Кажи Димитър е най-хубавата жена на този свят, най-прекрасната, най-великата и въобще съм готов да умра за нея. Тя е най-голямото чудо на света за мене